Виж, в къщата си, нали? Какво имаш? Здравейте, татко, Луна и майката. Къде си, бе? То влизат в един камионче. В автомобил. Хей, здравейте, дядо, къде си, бе? Хей, дори пия чай. Много ви благодаря. И също благодаря. Виж, дядо го донесъл съм ти едно радио. Там е с касетката, нали? Ами как можем с касетката да правиш? Да развиваш? Олеле, то касетка не се ползва и за развиване. Просто прави ето така. Отлично! Вече може да си слушаш музика. Виж! Какво е това? Луна, телефонът ни! Ей, хващай! Ало? Къде си, бе? Ами, просто преклявам, нали? Ало? Къде си, бе? Хей! Дядо, виж! Една костенурка! Олеле, забавно е! Как да ви молим на една костенурка? Просто скри! Ами как да ви молим на костенурката? Просто носи един снакс за костенурката. Много ви благодаря! Добър апетит! Ето я! Костенурката ми! Какво? Много ви благодаря! А какво ще донесо? Шао, костенурке! Баба носи сандвичи! Луна! Дори взимаш ли един? Вкусно! И то също, нали? Хей, къде отиваш, Луна? Какво съм ти донесъл на баба? Вау! Dino Nuggets! Чао, баба и дядо! Беше толкова с външна продукция М2 2020.